Екстремни пъпки. Пясъчната планина. Още малко пясък. Туп, туп, туп. Туп, туп, Патрик! Погледни! Акуратно копие на хрупкавия рак. Един пясък бургер препечен. Леко сух и безвкусен. Искам 2 дузини. Внимание! Драстичните радикали ще се спуснат по пясъчната планина. Хайде да видим. Би ли ми подал ръка? Разбира се. Нищо не виждам. Дай на мен.